Намираме се на върховете на Острец, наблюдавайки отчаяните опити на едно невероятно същество да излети. Известно в научните среди под името Paraplaneristicus monchilicus, това същество вирее само по високи върхове. Има уникалната способност да се издига и лети във въздуха. Ето, наблюдаваме неговия опит. Нека видим какво ще направи. Ето, започва, тръгва. Опитва се да излети, идва към нас. Дали ще ни пропусне? И да, невероятно. Той излетя. Невероятно! Невероятно! Това същество е способно да пропътува десетки километри само с едничката цел да излети и кацне за 5 минути. Изгубихме го от поглед, но това беше невероятно преживяване. Нека видим дали ще се покаже отново. Не, за съжаление го изпуснахме от поглед, но това беше невероятно пътуване в света на Paraplaneristicus monchilicus, летящите същества от България.